Качване по стълба за една ръка и в другата тирамису. И на гърба имам раница, която е около 15 кг. Сега ще стане интересно. Това е първият ми влог за YouTube. Ето го и него. Днес имам рожден ден. Излязох да карам пак колело. Това е второто ми каране. Второто ми снимане с тази екшън камера и я изтърва. След да наклоня малко ъгъла надолу. За щастие не се щупи, леко се обели само, но е екшън камера. Това е нормално. Ще потърся за някакъв кейс. Ето го и царевец. Този път ще се засека колко километра изминавам. В предишния влог, който съм го качил в Instagram, навъртях около 35 км. Тук съм в квартал Света гора. От тук, между другото, не знам на къде ще поема. Мисля към Света гора да отида. Почва байра. Ето е Света гора. Някога ми се иска да не живея в Велико Търново заради тия байри. Изобщо не съм за такива пътеки, защото нямам никакви гуми. Влязали в някой по-остър завой и смятай, че съм се хвърлил. От мен е чакъл, а аз нямам никакъв грайфер. Изобщо не съм за това място. Нямам и спирачки, не знам изобщо какво правя тук. По-добре да мина от тук, отколкото по стъпалата. Ай, ще минем от там. Сега сме на тук. Не знам на къде сме. Също сме на тук. Тази вечер мислим да отидем на покрива на сградата и да вечеряме там, тъй като имам рожден ден. Мисля, че се втори път споменавам. Забравих да ви покажа колко километра изминах. Значи изминал съм колко? 7 км, почти 8. Средна скорост 17 км за 40 минути. Не е зле. Това приложение е много готино. Приложението се казва Strava. Е много готино, това не е спонсорирано. Просто исках да се засека точно колко километра изминах. Ето тук започнах, обиколих през Света гора и се върнах долу. Не е зле, може и още, но като за начало е окей. Ако се прибия, поне ще го има в кадър. Дръж това е. Да. Чакай! Развали. Тя раницата ми не може да мине, душата вика от тук да вземем маса. Излязох. И ето къде ще си празнувам рождения ден. Ето е този кумин. Това е нашата маса. Това е нашето, как се наричаха тия, штъркели.